Тръгваме от Марсилия, екшен камерата се повреди, затова ще снимам от телефона. Само че при това положение ще трябва да стана. Има стабилизация, но картината може да бяга по някое време. Всъщност пристанището на Марсилия е далече от самия град, на няколко километра. Отдясно замък Каиф. Известен с използването на Дюма за романа, велики роман Граф Монте Кристо. Ето кея, от който тръгваме. Всъщност предполагам, че ние ще завиеме наляво, но зависи дали ще минеме зад големия остров или ще минеме между... Ще е интересно, ако минеме между Марсилия и остров Ив, но не ми се вярва. Двигателите работят. Доста бързо излизам от пристанището. Характерно за Марсилия, за разлика от всички други пристанището, кораби големи има и пристигат, но много редко. И в пристанището няма закотвени много кораби. Да кажем, няма нито един. Ето го замък Каиф. Отляво на големия остров. Зад него е края на материка. Това са сигурно Алпите. Яхтеното пристанище е още по-далеч, още не сме стигнали до него. Някъде в тая посока. Там всъщност до брега се движи един голям кораб. Сега го забелязвам. Малко палуби, 3-4 палуби. Изглежда не повече от 3-4 палуби. Се движи много близко до центъра на града. Предполагам, че това е там центъра на града. Картината бяга. Понеже гледам настрани и понякога се вижда само ниве. Щеше би си с бинокъла да гледам, докато снимам с другата камера, но нещо стана с карта. Трябваше да проверя. Мен ми се стори, че трябва да няма место
казваше, че има там някакви минути, които щяха да ми стигнат. Пристанището продължава. Че ли още не сме стигнали до яхтеното пристанище. Не знам дали ще минем покрай брега, не знам кои известни градове са покрай брега до Италия. От тук трябва да се движиме покрай брега през цялото време. Ще е хубаво, ако се движиме покрай брега и се вижда брега през цялото време, но може да не е така. Сега ще започнем да завиваме най-вероятно. Както и на другите пристанища, промишлена зона. Ето го яхтеното пристанище вече се вижда много далече от града, може би на 5, 6, 7, 8 км. Най-много яхти има тук, обаче почнахме да правим завой. Няколко яхти влизат, излизат, две излизат. Всъщност това пред нас е може би някаква курортна зона, прилича ми на курорт, поне на мен ми прилича на подобно нещо. Днеска го разгледах внимателно с бинокъла. Интересни сгради. Вече правиме завой. Една моторница ни пресича пътя, който сме минали. Още една. Още една част, още едно яхтево пристанище, второ с по-големи яхти.
да погледне на човека големия кораб. Минава. И тук свършва втора някакво пристанище. Би трябвало да видиш това да е по-интересно. Така иначе от тук няма какво да се види. Трябва да прибера всичко и отиваме. Хората се забавляват. Естествено, че няма да минем между Материка и Ив. Ще минем покрай трите острова и остана вляво. Там има някакъв кораб наблизо. Който минава покрай остров Ив. Може би след малко най-удобното место, най-близко место, от което може да се види нещо. Our last 30 minutes for this afternoon session. So the boogie board and one
shoot anybody in the end of fire holding that person will be. Като наближиме Unfortunately, малко почивка, като наближиме пак ще почне да снимаме.